Здравейте, драги приятели! Сега ви представяме Box Opening. Както знаете, коледния сезон, виждате, по магазините има много такива пакети. Този е най-редкият и най-качественият, който можах да намеря. Разбира се, първо качество за нашите зрители, общо трима, заедно с майка ми. И така, днес сме с Данчо, заедно ще видим какво има в този невероятен пакет. Има 1% шанс да има iPhone, най-новия iPhone вътре, момчета. И 0,1% шанс да намерим родилното му. Готови ли сте? 3, 2, 1. Толкова готино, колкото чакай, дайте го това. Добре, сега нека да видим какво имаме. Имаме арабски соленки. Имаме арабски соленки. О! Имаме... И аз не знам какво е това. Имаме... Макуинс! Какво има вътре в Макуина, трябва да бъде разбрано. Чакай малко. Брат, не мога да го отворя. О! Мистери! Две неща! Ява! 2 за 1. We got the balls! Топки с бяло и черно! Седи ми! Омага, момчета! А какво има в другата въпросителна? Самолет! Самолет, момчета! Вау! Може да не е iPhone, но е дори по-добро. Кой може да каже, че има личен самолет? Близалка! Не може зимния сезон без да духаме на близалки. Вижте, това е оригинална персийска соленка. Има оригинални персийски солени риби. По-натъпчени са от майка ми вчера. И е написано на древно-персийски език. Останал от оригиналните производители. Още не могат да разтълкуват какво означава това. Имаме дъвка. Имаме кръгла дъвка. Леко ще изпуснеш мисля. Надито! Надито! Още персийски сопки. Това май не беше нужно. Това буквално е произведено в Персия. Брат, ти не се ебаваше за арабските знаци. Тук пише произведено в Персия. Това са кодовете за симулацията, в която живеем. Да, има 1500 калории, но на кой му пука. Брат, в крайна сметка сме в Персия и няма друго какво да ядем, освен форми. Брат, това е за болка, разбираш ли? Разбира се. Момчета, благодаря, че гледахте това видео. За нас беше удоволствие. Разбира се. Не и за природата. Трябва да изчистим, дано топките не направят нищо лошо. Като моите. Демидж. Добре, момчета, беше много приятно. Лека вечер. Всичко добро. Да живее пирин. След това видео Данчо стана преподавател по философия и психология. Когато му мръзна, той стана футболист на Ботев Пороминово. Игра 15 години като централен защитник за отбора от селото. Вкара 150 гола в 30 мача за всичките тези 15 години и беше номиниран за златна топка на 5-та българска лига 3 пъти. След това го блъсна камион 4 пъти. И вече в болница на ръба на надеждата си влезна жена му и тя му каза, че се развежда с него. При което той реши да бъде истински хъслър и си купи нова жена с парите, които му бяха останали от периода в Ботев Пороминово. И с новата му жена заживяха щастливи. Той беше без крака, не беше много щастлив, но все още му беше останало едно нещо. Това е най-важното. Всъщност 2 неща. Духът и пишката. Джаджа се задави на плевенските дъвки и умря малко по-късно.